Дечковци, здравейте! Днес е неделя и цялото семейство отиваме на разходка в Южния парк. Имаме няколко задачки по път. Сега изчакваме една от тях и сме се запътили към парка, за да може да направим една хубава разходка с Ади. Хубаво е децата да изкарват поне по 2 часа навън. Заради това ще гледаме, докато е хубаво времето, максимално и наистина и ние да се възползваме от есенното хубаво време. В момента сме в колата. Ади се намира в порт бебето. Все още я превозваме в порт бебето. Ето виждате, че тя е обезопасена с коланите, както е показано. Не с столчето, което е за малко по-късен момент. Защо, мамо, се сърдиш? Защо? Виждате, че когато колата е спряла, тя се събужда и се разсърдва. Сега след малко като тръгнем, ще се успокои. Не дей, миличко, не дей. Ето сега ще те взема, докато чакаме пак. Това е за сега от нас. Ще се видим после пак в парка. Ето така продължава нашата разходка вече в самия парк. Щом е в количката, Ади е спокойна и спинка. А и парка от година на година става все по-хубав. Наистина погрижиха се хората да го подменят и да го поправят. Времето наистина е хладно, но това е облечено доста. Надявам се така да ни е студено, да не вадим още космонавтите, макар че все пак отиваме на есен. Парка е пълен с деца, с родители, нормално като за неделя.